Здравейте, хора! Хора от мола. Така, днес аз съм с моята приятелка Мария и сега ще ви покажем какво сме си взели. Първо аз почвам, като съм си взела 3 чифта къси гащи, които са за цената на 2. Така, първо са ето тези черните, след това са ето тези сивите и след това са тези бежовите. Напишете в коментарите кои най-много ви харесват. Това какво си е взела Мария? Първо съм си взела такъв Нью-Йорка съм взела такъв топ. Сме си взели и двете очила еднакви, много ни харесват. Нещо, което съм взела, това е от Лилито, е такъв гарнир мицелярна вода и спонжето на есенция. Добре, след това аз съм си взела ето тези сандали, които са 37 номер. Това от Пепко си взех ето тези светещи гривни по 15 броя 2 пакета за рождения ми ден, когато правим парти. Това съм си взела едни водни балони. Това си взех ето тази плюшка, която е известна в TikTok и ще правя анбоксинг на нея в друго видео. Това беше целият хол и обърнете за моя канал и на Габито и чао! Чао!